Здравейте хора, днес ще играем с моята най-добра приятелка в света Никол. Надяваме се видеото да ви хареса. Моля, абонирайте за канала с камбанката и не забравяйте да лайкнете видеото. А сега нека да започваме. Първо не питайте защо сме сами в играта. Това не е сървър, просто всички хора като ни видяха и казаха те са много грозни и излезнаха. Айде. Идвай. Лесламп. Мърдай. Мърдай, защото не мога да мръдам. Давай. Давай просто. Айде мръдай, що ми засегна. Така. Рар. Рар. Ра. Бом. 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 Нашата маймуна малко върви на крива, ама нищо не може да направи. Седна. Давай. Що не си... Трябва малко време. Никол, аз нямам време. За мен време не съществува. За мен има игра. Аз не виждам време. Ти ако го виждаш си невероятно. При мен има време. Късме маймуната, ръцете й. Малко Пускай се. Да. Малко ще читнем в тази игра, така че. Айде мърдай. Сега на дръвкето. Скачи. Давай. Окей. Raise. Скок. Raise. Grab. Не ми. Айде просто имам идея. Ти върви, аз се така с маймунката. Маймунки, ела над тук. Ела по към края, за да може маймунката да мине. Маймунки, ти параш! Да, супер! Така, тук какво правим? Тук Пускам. Тук се качваме тук. Айде просто да катерим. Няма да се даде. Държи се. Айде. Няма да даде. Чакай. Това. Просто аз... Чакай, ние дори не откосваме стената. Ето тук обаче ще даде. Опа. Чакай. Качвай се. Давай. Окей. Давай. Опитвам се да си натисна бутона. Няма да ти даде. Спокойно, хваната съм. Позалято. Давай. Какво правим тия хакове? Не, няма да даде. Давай, натам. Давай. Аз някакси не знам как да ти. В момента маймуната би И как трябвало направи? да е умряла. Добре, айде да отидем в сървъра ми. Ела от мен. Идвам. Ела. Слямп. Айде тук спидрънваме отгоре, ясно? Може би
трябва да се хванеш Може би по-нависоко. трябва да се хванем високото. Спасихни. Давай, Спасихни. Никол, спасихни, като се хванах за въздуха, буквално. давай. Буквално се хванах за въздуха. Аз се хванах сега за въздуха пък. Айде, наистина да отидем от другата страна. Какво? Просто ме следвай, наобратно дай. От другата страна трябва да отидем. Времето? Никол, и аз се хванах буквално под Давай. водата. А това е Давай. супер скери, как маймуната гледа под земята. Добре да без читване. Същитваме. Не, защото ще Да. паднем. Не, ето тук горе ще се качим. Ние се Давай, синхронизираме много бързо. Давай сега отстрани на дръвте. Добре. Давай. Как се хвана? За това. Моля ти, кажи ми, защо и как. Така. Значи на дръвчето може да се такова. Аз се обърна. Не мога да се движа. Ела. Аз... Кой пада с маймуната? Никой. Няма да падаш. Не, не. Ми как? Чак. Добре, Гледай. да се държа за етоко. Давай, ти учи. Отивай. Маймуната е заклещена. Аз трябва да падна с маймунката. Маймунки, паратунки, аз падам. Мама. Ела на само маймунки. Ела на... Добре, явно няма да читваме. Добре, момиче. Едновременно и на едно и също разстояние. Да. Аз да се забия. Къде си? Качи се нагоре. Долу. Давай. ChatGPT, show me a burrito. Burrito. Омага, без да гледам дори къде си слагам, това е просто и то застана наклона. Надолу, надолу, надолу. Окей. Давай. Как маймуната ни се катери по гръб. Сцената. Айде скачай, ще отидем. Ще отидем. Защо ти отида пред мен? Как отида пред мен? Как Не отида? знам. И защо Добре, винаги без се заклещаме в земята? Така, без да читваме, сега играем нормално. И без да се играем. Хванах се за водата. Давай, качи се нагоре, бързо. Бързо, качи се нагоре. Давай ми игра, винаги ме разсмива. Да, но не трябва да се лигавам, иначе паднахме вече колко пъти. Hi, I'm Peppa Pig. This is my brother George. This is my pig. And this is our pig. Дете не си се хванала. Знам. Просто скача и аз ще се хвана. Давай ти.
Крокодилчо, мога ли за теб? Крокодилчето ни помогна. Ала маймуната ми изкара къла. Давай. Бум. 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 Давай. Ти се хвана за Давай, въздуха. О, май давай, ти де. се хвана за въздуха. Виждам. И не знам как го направи. Да, чух. Де ти падаме? Ти падам. Действай. Може ли? Върви. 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 Ами, не мога. И аз. Не. Заклещи. А! Давай. Благодаря за факта, че разбрах, че дадат пепеляшка в момента. Деси, ще паднем отстрани, трябва да се хванеш. Деси! А отстрани отивам долу. Това ми е отстрани на мен. Давай. Бабо, може малко да намалиш? Деси, давай! Деси! О май гад. Какво да направя, че играта е тегава? Хванах се за въздуха. Падаме. Хванах се за въздуха. Тъкно щяхме да паднем. Давай. А после как ще се изкачим, това е друг въпрос. Това е съвсем друг въпрос. Хващай се за земята. Давай. Не знам как самата е. Пак се хванахме за въздуха. Давай. Лети! Сега по тия кафявите трябва да сме. Може и по бамбука, но обаче решаваме по-лесно. Да, не. Аз правя видео. Давай. Така. После прави... Деси, ние можем и по бамбука, но решаваме по-лесния начин. Къде са? Окей. Нагоре. Значи, като гледам си YouTube и ми излиза някаква буквално един играе VR игра на маймуни. Това не знам как, като YouTube шпионира ли ме, че играе в Roblox тази игра. Ясно. Дръж! Маймуната. Не мога да се... Просто изстрелваме. Давай просто, да. Добре. Аз съм мъртва на земята. Да, ти легна. На мен ми се спеше. Аз как тичам?
Какво? Играта е нечестна. Да умрем, Никол, да умрем. Буквално това беше абсолютно последното, къде ми излизаше. Ако ми кажеш сега, че просто сме били умрели. Но теб излиза ли ти? Не, пускам последното. Ще трябва да го минем от начало. Я и аз да видя, защото май нещо ми се е бъгнало. Ела. Какво и на мен ми е това? И на мен ми е същото. Ами дай Видеото приключва до тук. Надяваме се да ви е харесало. Моля, абонирайте за канала с камбанката. А от нас, чао!